Валери Симеонов се върна в парламент и то като редови депутат. Бившият вицепремиер заяви, че няма амбиции да измести Волен Сидеров от лидерския пост в групата на патриотите, но волно или не, в пленарната зала седна именно в стола на Сидеров. А новият вицепремиер Марияна Николова стана повод за лични признания и от двамата. Прайте се, изтрепте, бе. Ма как ще ви кажа, от да работи сега, така да регистрирам. Така Валери Симеонов дойде на работа в добро настроение и с малко закъснение. А имате ли проблем с председателя на групата? Не се свърти се въртам. В залата бившия вече вицепремиер поздрави колегите си от коалицията и съзнателно или несъзнателно седна на мястото на Волен Сидеров. Моето място, историята ще го определи. Очаквате ли да бъде оспорен председателското място на групата ви от Валери Симеонов? Очаквам, аз съм минал през толкова неща, че всичко мога още да преживее. Подготвен съм за всичко. От тук нататък разговора между двамата партньори продължи задочно през медиите. И двамата опровергаваха твърденията за напрежение помежду им. Появиха се някои неправилни внушения, че аз съм искал да водя някаква листа. Никога, повтарям, подчертавам, никога. Нито в формата на парламентарната група, нито в формата на коалицията патриотичната, не е ставал въпрос да водя листи каквито и да е било. Единственият въпрос, който съм поставил, е бил, ще бъдем ли заедно на изборите, който е много логичен въпрос. Този въпрос на момента, в този момент, в днешния ден, ние на дневен ред. Демонстрираха и готовност за диалог. Сега ще наблюдавате, при нас всичко е прозрачно, не е скрито покрито. Достатъчно дълго време сме работили с Волен Сидеров, така че надявам се да работим за напред. Коментираха и знаковото отсъствие на Атака при вчерашното гласуване на новия вицепремиер. Госпожата, наистина, не я познавам като политик, като. Все пак това е вице-премиерски пост. Не знам на какво е способна и тя изведнъж ми се предлагат само заради това. Съгласно споразумението, нали, всяка партия се решава кого да предложи. Ако искаме, ще предложим политическо лице, ако решим, ще се предложим администратор, както е в случая. Професионалист. Това направихме, така решихме, това направихме. Лични отношения нямам с тази жена, никога съм нямал съм и помисъл. Защото, знаете, много често в отношенията между двата пола трябва да има, а винаги трябва да има някаква химия. Е, няма. А дали липсата на химия между Симеонов и Сидеров ще продължи да клати управленската конструкция, ще покаже съжителството им в парламента. Днес в кулоарите на парламента стана ясно и защо Волен Сидеров от сега поставя въпроса пред коалиционните си партньори, патриотите, дали ще се явят заедно на евроизборите. Според него това е ключът към оцеляването на цялото правителство и както лидерът на Атака заяви, цитирам, или ще доведат, или няма да доведат до предсрочни избори. Като според Волен Сидеров, ако патриотите имат слаб резултат на евровота, у нас ще последва предсрочен вот. Информация на Таня Иванова. Благодарим за това.